Катан, Варсяк, как сте? Аз съм много добре. Днеска ще ги скътим. Днеска направо ще ги скътим. Днеска мисля, че е събота. Не. Бе, събота. Значи. Не. Днеска е понеделник. Това видео, знаете ли кога го правя? Къде го правя? Това го правя в сряда, мисля, че. И се правя, че снимам в същия ден. Убиха ма само да ме бате. Добре, тук е съдадо. О, не, там Анди ще му убие. Задължително тук трябва победа. Ма задължително. Не. Интернета ще да ме прецаква. Сървъра ще да ме прецаква. Интернета ще да ме прецаква. Стигате, бе, брат. Стигате, бе. Ихте сървъри, бе. 20 година са така те сървъри. Няма да ги оправят. Кил.